Вика Ицо педерас. Ари бе, хайде кажи го бе. Ицо педерас. Оня, бартака. Къде бе? Къде? Къде бе? Къде бе? Иго е! Стояне, ела бе, тапак. Ела бе! О, да. О, не. Его, Стоян не мога да се качи там. Избяга бот. Оле, его, дядката. Дядо Борис. Дядо Борисе! Това е моя гараж. Това е моя гараж, Айде, слизаме. Няма да. Цепнете се. Видиш, човека! Той какво ми пише? Лапа Ицо. Трябва там към дедо Борис, бе. Ако някак му... Чакай. Да пусти. Давай му си прави. Чакай! Отвори целият. Давай, Да, още един път. давай. Ериджина, давай. Риджа, дай на мене. Тя не устай се да тафани. Не, бе, няма се качвам, бе, заеби. Да, устай се, ще снимам. Елате всички, там тя не устай се да тафани. Сега гледаш бързо, баба. Аз колко му казахме? Бла така. Не можа да си. Си дай да огръмна. Заеби ти, бе. И какво прави? Какво каза? Удари го. Удари ли? Дядо Борис ли как му каза? С боли как? Аз нямам такива хора. Не е моето момче. Тай не е. Не, това е по-силен. От кой блок? От тата ще е? Да. Нямам. Аз там човек не познавам, да ти кажа честно. Нямам. Що излизаш по седмица? Коя? Какво направи? Мен се случи насам да дойда при вас. Да се разберем, нали сега не е хубаво. Ако речете да хвърляте, стъклата се щупете, там виж къде има. Не, че вие сте го щупили. Тъй като са хвърляли децата. Не е хубаво. Хайде да се разберем. Работете си, вие сте хубави момченца, работете. Хайде тъй да не се караме. Може ли така? Да. Айде, идете си играйте. Той момиченцето тук. Играйте си. Няма за кого да се караме. За кого да се караме? Кое е момиченце? Момиченце ли? Мусто, момиченце ли? Не се смей, аз не го знам момиченце. Ти викаш момиченцето е тук. Аз не знам какво е, що е. Айде. Клипа, записах го. Може
нужно сега да се казва ти ли си. Няма да се караме. За какво да се караме, за какво да се биеме? Сега да взема да кажем един ключ да си праднал главата, ще почина ли нещо? Или ти ще починиш? Не са хубави работи. Дай да се разбираме като хората. Айде. Дядо Борис. Аз не знам. Дядо Борис ми каже. Борис ли, ама аз не знам, нямам такъв Борис. Няма, бе. Нямам дядо. Борис ли нямате? Аз нямам, само аз съм живея и един внук имам. Той е голям, 15 годишен. Тъй. Го вижте, го познаваш. Той е в къщи. Не го видяхме. Не го ли видяхте? Видяхме го. Айде да се разбираме. Вие сте забравили, да не се караме. Не дей, моите момчета. Гледайте се с хубавата работа, не е хубаво. Тя и моите стъкла се щупят и вашите се щупят, пак не е хубаво. Нали е тъй? Тъй. Айде, разберете се, моля ви. Стига, бе. Айде. Да. Защото стане с нещо, аз ще покажа на моя човек, който е голям, ще излезе и ще го наплеска. Кой? Няма да кажа. Не ли? Ицо. Той Ицо е в нас. Ицо ние ще го набием лесно. Що ще го наби? Не, слаб. Що се биете? Не е хубаво. Не, ама ако той излезе да наби, ние ще го набием. Не, той никога няма нищо да ти каже. Вкъщи бяхме, нищо не е казал. Сега за какво трябва да въби? Сега тос можел, он не можел да се биете. Нали? Това не е хубаво. Айде играйте си, да не се разправяте. Сега виждате стъклата, като се щупиш, пари няма. Трябва и аз да купувам. Извикай дядото! Кой име? Няма! Извикай дядото! Лил нуб стайл. Сега излиза дядото и го Фърляй, пуканки му си, фърляй. Фърляй. Това е големия Да е зумна ли, бе? Не, бе, не е блато. Не е блана, той е дядото. Дядо Борис. Кой беше той, дед го фана? Ти знаеш. Не, той не се би, той е много добър човек. С никото няма да се кара. Айде, бъдете. Той къде учи? Сега в момента ли? Да. Той учи, ама сега не е уроци да е. Не, в кое училище? И ще не знам. Той ходи на училище, ама не знам къде ходи. Може да не ходи. Не, вкъщи си е. Той си е вкъщи. Дай да му кажа. Извикай го, айде. Ще го извикам. Сега не мога да... Добре, той е 13. Абе, 13. Айде. Вие не дейте се това. Айде, ела да извикай. Той е 9, аз съм 8, той е 7 и той е 6. Сега зумни. Зум бързо. Зум точно фейса в очилата. Бум. За. Извикай мъжа си. Извикай. Как се казва той? Си тъпуси, той е мъртъв, бе. Абе, къде е дядото мен? Дядо Борис. Айде, извикай го. Айде, извикай. Не, баща му е полицай на него. Още по-добре, нали? Още по-лошо. Айде, извикай ги, извикай. Айде, викай. Айде, моля се. Скай на въд тук, защото... Хачуйцата ще викна. Чакай, сега ще го извика. Още бъде. Дори, бъди готов. Паузирай. Паузирай го, да. И сега изчакваме боса на инстанцията и сме в готовност. Кой има някакви писма? Вие ли сте Светлана? Не. Каква е? Как се казваш тук? Писмо има ти. Те не живеят тези. Тук са този блок. Ама от тук не може да не може да минете. От тук минете. Защото винаги тук техни писма получават. Какви си им вие?
Да, къде ги? Да, им дойде един човек, каза, Каза да ги раздадем. каза, нали живеете тук, дайте им. Не, те не живеят. Не този блок нататък. Там ги са несете. Добре. Ученици ли са? Да. Evo mi jedno. Еми, от Александрова е, бе. Дядо, това само. Аре, бе, ебан са, аре, бе. Стояне оттам, бе. Аре, бе, мислим идея, аре, бе.